Лиза ще прави плёк. Плёк? Браво на Лиза. Сам ли ще правиш? Лиза, ти сега ще даде. Лиза, колко далече можеш да го хвърлиш? Знаеш ли? Ето ти. Чакай малко, чакай. Но много си бърза, бе, Лиза, бе. Как да те снимаме? Там по-далече от мен искам да си. По-далече, за да може да се види как плёкваш. Така.